Аз мога да ям 10 часа половин агне и да съм окей. Макар че нямам половин агне. Много ми е. Редица проучвания доказват, че качественият сън ни помага да мислим и функционираме по-добре, както емоционално, така и физически. Сънят се превръща в новата тайна съставка за професионални атлети, предприемачи и всички активни хора, които искат да са по-добри от вчерашното си аз. Решихме да тестваме това от първо лице. Оборудвахме 3 впечатляващи личности с матраци Magniflex и тракери Garmin и ги оставихме да спят. Кои са те, за какво мечтаят и как сънят им помага? Здравейте, казва се Краси Георгиев и съм известен с това, че тичам надалече. Ами аз се занимавам с всичко от благотворителност до бягане, кросфит. Може да се каже, че се занимавам с всичко, което ми е интересно. Надявам се да стигна до Антарктида. Надявам се да обиколя Черно море. Надявам се да тичам цяла година от Монголия до България. Това са все неща, които предразполагат към дисциплина и начин на живот. По-здравословен начин на живот, защото когато си на 50, всеки си казва, аз съм на 50, живота свърши. Не е така. Аз на 50 мисля да спечеля нещо или да отида някъде, където не съм бил. Да плавам, да щурея. Една от големите цели, която се промени последните няколко години в момента, значи аз минах от бягане, много дълго бягане към кросфит. Дигаш штанги, правиш лицеви, скачаш, катери се поведе, ходиш на ръце. Това са много интересни неща за мен. Това са нови неща. И се хвърлих с колата надолу. И 3 години вече го правя. Идеята е да отида в Америка, се състезавам в CrossFit Open, който така се нарича за моята възрастова група. През март на 6 марта си чупих китката. Падам от лоста, костта ми излиза, чупа тая кост тук и беше 4 дни в Пирогов. Бях над 30 шева, имам си метал, сега да си пищъпя като минавам летищата. След тези 4 дни аз във вторник си чупих ръката, в петък излезах от болница и по-рано бех в залата. Сега с тази ръка нищо не можех да правя и затова се научих да правя лице опори на една ръка, само на лявата. Каквото е да ми се случи, аз не го приемам като нещо лошо, аз го приемам като нещо, което ме подготвя за по-напред. Аз не обичам да боксувам, не обичам да затлачвам на едно място. И когато не вървя напред и не прогресирам, се чувствам зле. Моята мотивация е да намеря нещо интересно всеки ден в това, което правя. Продуктивността на съня това няма какво да коментира, това е изключително важно. Аз като бегач, който бяга по 24, 40, 50, 70 часа без да спре, осъзнава, че съня е това, което те бута напред. Така че съня е много важен за някой като мен. Той е част от тренировката, той е част от това мозъкът да почине, тялото ти да почине. Аз ставам 5 часа и отивам на тренировки и след това тръгвам да правя каквото правя. Някой път се връщам 10 часа вечерта. И е изключително важно как се пея, защото иначе няма да изкарам толкова дълго. По покана на Magniflex и Garmin се включва в този интересен експеримент. В експеримента Magniflex ми предоставих един прекрасен матрак, който смених моя стария и решихме да видим какво стане. Често казвам, аз не знаех какво да очаквам. Преди да научим какво наистина се случи, ще те запознаем с целите и мечтите и очакванията на Анжела Недялкова и Георги Ненов, другите двама участници в експеримента. Следи в профилите на Magniflex и 360mag.bg.